Казваме ви кон Руди с тежест от 3 тона. Самият кон е в категория до 900 кг. За сега добре се представя. Изчаква коня, пробва тежестта и очакваме един момент да тръгне напред. Това е кон на господин Сунай. Град Пещера. Кон на Руди. Тежестта е 3 тона. Конят е в категория до 900 кг. Мощен кон. Категория до поне до 900 кг с тежест 3 тона. Огромна тежест, но имахме поне, които доста в категория до 800 кг изтеглиха тази тежест почти до финала. 29 метра и 70 см имахме кон от 3 тона. Стигна почти до финала. Но ще изчакаме времето да изтече. Остават само 39 секунди до края и ще бъде премерено разстоянието, но предишните коне по-слабо се представиха, този кон се представи добре и тежестта, той вече ще върне. Само 17 секунди остават до края на. Виждате, неукротим кон. Регламентът е тука. Тука е. Така, регламентът е тука, от тука ще мерим. Давайте рулетката, скъпи приятели. Видяхте един прекрасен кон, който в последните секунди се напъна. Айде, от тука мерете. Честният човек си, чакаме да добиват резултата. Но ето виждате, тук сме на 20 метра, на 20 метра и може би на 23-4 метра. Майколо, опа, точно кажи. 23 метра. 23 метра.